чиста работа. Анджи, две паници фасул. Едната за мене, а другата занеси вън на магарето ми. На магарето ли? Де си е чуло и видяло, ага? Магаре да ти яде фасул. Моето яде, чоджим. То е бамбашка магаре. Вървам, ходя да. Я да го видим пък. Що за чудо е това мага? Абе, как? Прехага! Такво с чудо не бях виждал. Магаре да ти яде фасул. Брех, брех, брех. Яде ли? Яде, то ушите му плющят. Брех, да му се не види. Яде, а? Ага. Ай, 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 ай. Алал да ти е мястото, чочи. Надхитри ме. Ашкол съм. Ама и тебе те бива, ага. Не съм, ага. И аз съм богат като теб. И двамата сме като охлюва. Цялото имане на гърба си носим. Буйрам, бе. Дето има място за един и за двама ще се наде. Евала, чочо. Щом магарето не яде фасул, ние с тебе не сме магарета я. Хапваш ли? За хатари печена кокошка се яде. За озунджова ли? За озунджова, дядо. С добър другар и в зло време е весел. Имаш ли си другар за панаира? Нямам. А ти, дядо? Ясно станах самичък. Мене ме викат Настрадин Ходжа. Настрадин ли?
Baş efendim. Ама пък дива си ги настраден ходжа, а? Aşk olsun. Aferin maestore. İmam bayıldı imam, cumhuriyet imam. Tas kebap imam, imam bayıldı imam. Ей, Шишко! Колко струва паницата, бе? 5 пари паницата, 5 пари, да си помня, а? Не още, като гладнеем ще ти кажа. 5 пари паницата, 5 пари. Вечеро. Ано, Buyurun настраден ходжа. Ей, Пайно! Къде така? Ами пари! Какви пари? Ти пика още, тъп идиотина! Дай парите! Дай парите или ще изядеш 10 хиляди, да ти дойде къл в главата! Виж, това е добре. То от такъв всеки има нужда. Побрате ми, я сторете място. Чакай! Аз се наядох от парата. Тай ли? Аз сега ти удари 10 тояги, ей на тая! На този отакъл главата му пука. Абе, сиромах, човек жив дел! Добре дошъл, че преди става. Добре, зала. Гледай! Я го виж къде бил той чапканин. Не мислим, че чапките отдавна вече са го разнесли, а той развява перче по валина. Не бар, бе, чорбаджи! Йозбаше, какво гледа властта, бе, джалане? Ей, там на Слободия се разхожда един враг на султана. Един крадец и разбойник, а пък вие, де го трохерша си? Ей го! Бягай, Петре! Арзо, Йозбаше! Тичай! Аз бурдан! Аз колсум кераки! Сега, когато водят султанския враг, ли намерихте да си покажете магарията? По е шекола! Ако кой знае къде са затрили сейменте нашето писмо? Серсеви са сърцеми! Чорбази стамо! Добре ще бъде утре да се явим лично на пасата и да кажем каква е работата та. Всичкото да си кажем. Пашата тук ли? В Цера досъл. Тъй да бъде. Хаджи, айде сега да отидем да се обръснем и утре рано сама къде ще отидем при пашата. Разгеле, тамам докато вие сте при пашата, аз ще отида при озунджовския поп Хараламбус. Ама едно старо винце има. Отце, що дума с отце?
Добре дошли, чорбаджилар! Хасан Паша е много доволен, като вижда вашето усърдие и почта. Какво ви води при него? Милостиви и премудри Хасан Паша. Хасан Паша. Като твои верни слуги, искаме да те обадим, че те заплашва голяма опасност. Заплашва? Тук на Панаира, под носа на властта се разхожда на слободия един не храни майко над не храни майковците, Паша Ефенди. Можеш до писмо за те, Вали Ефенди. Тъкмо на време дойдоха семейните. Той се казва късмет. От кого е писмото? От нас, Хасан Паша, най-смирените твои слуги. Все за този хайрсъзен е написано. Чети Ибрахим Ага. Чети де! Прощавай, Хасан Паша, ама преди да прочета искам да попитам нещо. Сигурни ли сте, че писаното е от вас, чорбаджилар? От нас е Ибрахим Ага. Иска ли питане? От нас. От нас Ибрахим Ага. Айде, стига зяде приказки. Чети! Да всемилостиви и сияйни румилийски Дембелин и Ахмак. Да поумни Хасан Паша. Като пишем настоящето писмо, ние молим Бога да запази драгоценното ти шкембе от преяждане и че келевата ти глава... Как? Как? Не, кука! Кучета! Това не е нашето писмо. Някаква грешка е станала, Хасан Паша. Грешка е станала! Не е станала, Хасан Паша. Грешка е станала! Не е Хасан Паша. Не е нашето, Хасан Паша. Вие сами признахте, че сте писали писмото. Тъй ли е? Това писмо ли ви предадоха тия кучета? Това беше Бей Ефенди. Милост, Хасан Паша! Не е наша вината! Милост, Хасан Паша! Не е наша вината! Не е наша вината! Ахмед Бей, да се осекат главите на тия нечестивци, да се побият на кон и да се поставят сред Панаира за страх и назидание. Хасан Паша! Ти баща, ти майка! Прости ли, Хасан Паша? Прости ли, Хасан Паша? Хасан Паша, познавам тия геури като най-верни и предани слуги на падишаха и на твоя милост. Трябва да има някаква грешка. Нека да проверим работата, пък да им осечем главите винаги може. Тай да бъде Ибрахим Ага, ама без хич няма да мине. Тай се ударим по 50 пръчки на глава. Благодарим, Хасан Паша! Скорбаци да направи пас! Благодарим, Хасан Паша! Благодарим, Хасан Паша! Благодарим, Хасан Паша! Хай! Значи той е керата е забъркал тая каша. Той, Ибрахим Ага, Трябва да се пипне. Как да го пипнем, джанам, като е такъв хитрец? И за това съм помислил. Ти, Ибрахим Ага, нареди твоите хора тук наблизо и ще видиш, лисицата сама ще влезе в клопката. Ако се нареди тая работа, ще има още. Ох, ей. Слушай, Ибрахим Ага, виждаш ли оная? Оная.